Тук ще видео пускаме още едно. Пускаме още едно. Пар 2. Пар 2. Тик-так. А, колко видео правиш? А, докато свърши играта. 15 видео. По 5 минути. По 10. По 10. Направи бари по 20 минути видео. Не мога да искам някаква права имейл. Пари иска човека. Пари иска човека. Пари. YouTube иска пари. За да снимаш 20... Ани? Ани? Да, от PlayStation искам пари. За да мога да снимам това. А, ето ги, ето ги. Тук като абонамент ли или? Да. Тук в абонамент ли? Она. Она. Ого, също. А, нека са тука. Не ми харесва. Ти бройната видял ли си? Ти моята виж. Той в моята по-зле беше. Какво става тук, бе? Има тук, бе. О, това! С левата броня също ще е като корай. Нацеп... Брат, толкова много Майнкрафт играе, вече викам нацепен човек. Нацепен. Ама няма броня. Имаше лева, няма броня. Ето го. Не, що ма стреляш, бе? Виждаш, че съм лукнат. Това ми е отзад мен този, бе. Fuck you. Мелих, фак. Аз ще те имам придропа с... Той е тя, как ма виждате, бе? Кора, защо, бе? Е ти както виждаш всичките сини неща, хората виждат това. Изтеглят си привет сервер, така ера. Си изтегля... Аз без ти мога. На телефон да си изтегля. Apex безплатна. Ще изтегля, ще изтегля привет сервер. Чик. Бог Майнкрафт. Като Майнкрафт, брат. Като Майнкрафт, брат. Едно към едно. Едно към едно. Две към две. Три към три. Три към три. 15. 31. 31. Но, но, но. Ехе. Топло време. Давай. Пета е 15 градуса. Оф, не ми кажа, че сме могли пъс. Не, смяваме без това. Май. Аре, ще работи. Аре, включи се. А, добре. Май, не знам. А, знаете ли какво е? Не знам. Едис, брат, знаеш какво иска от мене? Да отидем във вазо. И аз казвам, кой ще правиш там, ме? Да се среща с Рая. И аз казвам, ще ти бараята, ще тъй бай тебе. Викам, отивай, гляд време там. Мангалите ще насрещат. Ще ги хванат, като се целуват. И там вазо от... вазо от... мангалица... пис! Опасни! Те си пил с вазо там, ме. Абе, брат! Абе, брат! Вчера един мой приятел от вазо дойде тук за байрама. Питам, вие биете ли са там във вазо? Абе, направо с... кесер човека на Гьот Кемика! Стрелят направо. Абе, не се явам някакъв... и ние сме той във Райан. Брат, някакъв пиян, ние сме в магазина, свирим там на някакъв качек, гледаме някакъв пиян пикайпет пред магазина. Точно пред вратата. Възло е опасен град. Ауе, аз към ви какво правиш тук, аз го пусувам тос. Той го си кеча мана на Амджесе. Ахле, сихте гитара на Амджи, но му викам на тъс. Вазово е опасен град. Ай, тъс Ашкин, като изкара да руката. Брат, взех да руката. Право най-големия град. Взех да руката, като го изхаках, тъс и да руката се спука. Стана на афле човека. Припадна и вик... и на Ашкин баща му дойде. Ко стана на тъс, то лежи на земята. Не знам то.
Питахме го, какво правиш тука? Много съм пиян, вика. И така викаме наш към баща му. Да не стане някаква бела. Що ли кажеш патрон бажа? И като видя да рукът кост. И този вика баща му. Нашка. Ко стана на тази дълбка? Абе, така изкаках да рукъта. Та бе си тъпа вижи. Колкото ръката. Ремпейдж. Я бе си един так вземам. Много опасно там. Опасни цигани сме. Абе, няма ли едно хубаво оръжие, бе? О, ре, 45 го вземам. То колко струва бе стоя? 80 или 70. А, синя броня. Дай тука. А, взех ти R99-та. Аз искам да взема R45. Аз ще взема R45. И за мен легко става. Аз ще вземам едно. Малко болен. Стана му лошо. Кръвното му падна. Мелиха, знаеш какво измислих, бе? Чай, аз ще му разкажа. Не го знае. А, да, знае го. Мелих, спомниш ли се, бе? Къд бях с диамантен брони в Майнкрафт и тръгвам да падам и аз кръвното ми пада. Мелих, къде е, бе? Къде съм? Тут той е в Африка. Мелих, връщай се вече, бе. Много негриви има там. Много пада, бе. Мелих, сега му падна кръв. А! Спитфайр. Аз като видя, факери има това. Аз го взех вече. И точно пред него си минал. Не се еба. А, защо ма е кръмас? Оглиждат се за топче. А, ето тук до гащите има. Ето топче. О, голям топче. Кора на ябълките вече и мъртъвика. Е, бъркал се под стресом. В Майнкрафт така. Да, яш и мъртъберг. Яш и мъртъберг. Чакай, аз да кара тяма. Извете зона е. О, а да да. Абе. Какво ще лутваш, бе? Зоната тръгнила. Да тръгваме от тук, дори до така. Ама той има за залетене. Не, да. Ами аз вече додох. Той се стои фръкна. А, топче! А, топче! О май гад. Голямо ли? Е, Луау го са бори. Две сини брони. А, кейкарт! Заклевам са кейкартата е в мене. Да, и кейкарта по сел там и завести. А, на. Корай. Е, отвори и така. Е, идвам. Е, идвам. Да отворя ли, да не отворя ли. Ти ме, ако ли отвориш, ще няма да го вземеш. Е, ти няма да го вземаш, аз зато не искам да го отворя. Що ти са? Ще има злата броня, ще ми я вземиш? И аз ставам с хуй. И ще откачиш. Ми тогава кръвното се качва. А аз като видя с червена броня, кръвното ми се качва. А, е спитфайр. Ах, гевари. Ама ще го взема след. А, не ме е търсва, аз ще го лута там цялото. А, да, да, да. Има... Златна чанта. Моята е. Моята е. Я ще ба намели. Нова броня има. Добре, златната чанта. Златната чанта. Лапа е за мен. Абе, кой става тук? Златна чанта, каска е. Дождане. Кое ми се лува? Коре, мели? Корай. Мелих? Мелих? Дай тука. Дай тука. Не вземи това.
Айде, давай.